Стефанов. Имаме трима участника до 3 часа, т.е. за 2 часа ще ви представим 3 детайла на този аспект, който господин Тодоров представи. Бих искал да поканя инженер Илия Цонев, член на Конфедерацията на българските пчелари, да започне той да представи доклад, по-скоро стратегия за опазване на останалите опрашители, природата, пчелите и заплащането на екосистемната услуга, опрашване. Ние може да бъдеш тук или може да намериш друго място. Сега ще Да, може да бъде леко видео. Лора все още няма. Няма ли? Аз се познавам. Няма ли такъв момент? Добър ден на всички. Представиха ми, ще си говорим за пчели, за пари и проблеми. Най-важните неща и за някои други въпроси. Докато ако има въпроси по време на изложението, ще моля да питате директно, ако нещо не е ясно или искате пояснение. Просто моля директно да се обръщате, а накрая след изказването ще има също възможност да се зададат въпроси, да се обсъдят някои проблеми, защото проблемите никак не са малко. Ще започна с една френска мъдрост, която гласи: мисли глобално, действай локално. Накратко ще дам някои от главните проблеми изобщо, не само в пчеларството, и в цялата цивилизация с няколко думи, и след това ще минем към нашите проблеми в областта на пчеларството и какво можем да правим. Първо, в момента протича четвъртата технологична революция. Света в този век се изменя със страшни скорости. Виждате колко електроника навлиза, компютризация, и всичко това не е без последствия за нашите питомци, за пчелите. Не си въобразявайте, че те са безразлични към електромагнитното излъчване, за което нищо не се говори. А то едва ли е полезно за тях. Други проблем, това е световната глобализация. Сега можем да ядем череши, ягоди и по нова година, и по всяко време. Това са неща, които преди не ги имало, но заедно с тях идват и проблемите от глобализацията. В света за часове се пренасят храни, плодове, зеленчуци, животни, но заедно с тях се разнасят и болести. И немалко от болестите по пчелите се разнасят именно с самолети, с бързи транспортни средства. Наскоро излезе съобщение, че нов вирус от Хавайските острови е пренесен вече в Англия, който е подобен на деформираните крилен при пчелите. Въпрос на време ще дойде и в България. Така че глобализацията заедно с предимствата, които има, тя има и големи недостатъци. Друг проблем на глобализацията, това е окрупняването на земеделието, което пряко засяга наш. Вече няма ги тия дребни стопанства с синори, с богата растителност за храна за пчелите. Има огромни площи, територии с еднообразни растения. Много от тях не са храна за пчелите. Пчелите гладуват или ядат еднообразна храна. Стотици хиляди декари с един вид култура. Освен това, използването на съвременните хербициди унищожават друга част от храната на пчелите, и това са плевелите в растенията. Напоследък вече в нивите почти не се виждат плевели. Това още веднъж обеднява храната на пчелите. Синори няма. Преди имаше много синори, знаете, с всякаква медоносна растителност. Освен това, индустриалното земеделие, за да няма плевели, за да се борят с болестите, употребяват много пестициди, които са една от основните причини за смъртта на пчелите. Тук в последните години всички слушате за така наречените неоникотиноиди, които действат много вредно на пчелите, унищожават ги, действат като наркотици. Пчелите не успяват да се върнат в кошера, а които се върнат, внасят вътре вредни вещества. Тия неоникотиноиди са вредни за подхранване на личинките, на новите пчели, и
така стигаме до синдрома на празния кошер, голяма вина, за което има индустриалното селско стопанство. Така е за общо глобално за проблема, така че това, което става в света, ни засяга пряко, въпреки че ние не можем да въздействаме над него. Какво са нашите пчели? Ние говорим и се занимаваме с пчели от любов към тях и от желание да си изкараме поминъка, но това, което правим, поне в днешно време, вече не е това, което трябва да бъде. Усилията ни да си изкараме пари от пчелните продукти не са това, което трябва да бъде. Би трябвало да мислим малко от друг ъгъл, да погледнем на пчеларството и това ще се опитам да представя тук, да си поговорим малко за друг поглед върху пчеларството. Това, което може да осигури на пчеларите, са някъде около 50 милиона лева, като сумарно за цялата страна приходите от пчелни продукти. А другата основна дейност, която сме я загърбили, на която не обръщаме внимание, е опрашителната дейност на пчелите. Парите, големите пари в пчеларството са в опрашването. Само от селскостопански продукти в страната ни се постъпват около 1 милиард лева. Хайде сравнете 50 милиона, за които се борим като сиромаси, да някой лев да изкараме да вземем от тия 50 милиона лева и това, което идва като приходи в селското стопанство, 1 милиард лева. Може би над 1 милиард лева още идват от това, че се поддържа биоразнообразието. Нашите пчели опрашват всичките растящи растения, които са храна за животни, за дивите животни, за насекоми, полезни и вредни за всички. Така се поддържа биоразнообразието. Оценката за тези неща ще говори колежката по-късно на тази тема, за така наречените екосистемни услуги. Така че е време да обърнем поглед към опрашването, а не към пчелните продукти. Ние сме нещо като сиромах на улицата, седнал с подал шепа или шапка за жълти стотинки, седнал на един чувал, в който стоят пачки с пари. Тези пари са в нашето, в опрашването. И е време да почнем да мислим по друг начин за пчелите. Какъв е приноса на пчелите в националната и в световната икономика? В природата има около 400 хиляди вида растения, над 80%. Счита се, че 84% от тези растения се опрашват от пчелите. Ако ги няма пчелите, какво ще стане? Няма да има добиви, няма да има, нищо няма да има. Растенията ще спрат да съществуват. Знаете всички думите на Айнщайн, няма да ги повтарям. На всички са познати, но допълнението е, че като няма пчели, няма да има растения, няма да има животни, няма да има и хора. Това е толкова естествено и никой до сега не обръща внимание на това. Така че погледа си трябва да обърнем основно към опрашването, а доходите от пчелните продукти да са страничен доход на пчеларската дейност. Именно на тази тема е посветено днешното представяне на настоящия материал, за който ще ни помогнат и колежката от БАН, която малко повече ще ни обясни как може да стане получаването на средства за тази цел. Затова от Конфедерацията на българските пчелари е разработен един проект на стратегия за опазване на основните опрашители в природата и за устойчиво развитие на пчеларството и за заплащане на опрашителната дейност. Накратко ще ви запозная с основни моменти от това предложение, което би трябвало да стане като национален документ, като водещо в политиката на Министерството на земеделието. В Закона за пчеларството е казано, че министъра на земеделието осъществява политиката в областта на пчеларството. Само че до сега нищо писано няма и някой, ако може да каже какво точно е осъществил министъра на земеделието до сега, аз поне не знам такъв случай да има. Така че основна цел, за да достигнем до това, за което ви говоря, да получим заплащане на нашата опрашителна дейност, трябва да се извървят няколко стъпки, за които аз ще кажа по няколко думи, за да стигнем до получаване на заплащане от опрашване
извършвано от пчелите. Разбира се, опрашване извършват и дивите опрашители, но и те също са застрашени, те също изчезват, химията не прощава и на тях, тяхните местообитания също са нарушени, така че заедно с нашите пчели чувствително намаляват и дивите опрашители. Първата основно нещо, което трябва да се извърши, за да опазим пчелите, това е, трябва да променим така наречената парадигма за пчелите. Парадигмата, това е вярване, нещо, което е прието за истина, общо прието, смятано за действително. В момента парадигмата в областта на пчеларството е, че пчелите служат за добива на пчелни продукти, а между другото и опрашват растения. Това е вярването и на нас пчеларите, за съжаление. По-рано това не е имало значение, тъй като селско стопанство си беше дребно, имаше си храна за пчелите, независимо какво мислим за тях, каква е била парадигмата, не е било от значение. Но сега, когато пчелите масово изчезват, масово намаляват и сме заплашени от глад, 1/3 от храната, която се яде на земята, се осигурява от опрашителната дейност на нашите пчели. Ние държим мощно оръжие. Това е опрашването. Има една мисъл, която казва: с добра дума и с пистолет се постига повече, отколкото само с добра дума. Ами, колеги, ние държим и добрата дума, държим и пистолета. Добрата дума е, че трябва да обясним на политиците, на обществеността, че опрашването е изключително важно и не е някаква даденост за вечни времена. По-рано не е имало проблеми, но сега пчелите са застрашени от именно индустриално земеделие, от промени в климата, от многобройни дейности, но предимно от човешката дейност и се заплашени сме от глад. А пистолета е, че ако те не се вслушат в нашите предложения, ако не обърнат внимание, ние ще спрем да опрашваме растенията, ще си отделим пчелите и тогава ще бъде глад. Така че нека да държим тия нашите оръжия и с тях да се борим, да получим това, което заслужаваме. Пчелите без нас не могат да съществуват. Не ги не гледаме, те ще изчезнат още по-бързо и ще настъпи глад. Истински глад. Затова именно един пример искам да ви дам накратко за какво е това парадигма, понеже предлагаме новата парадигма да бъде основната и естествената и основна функция на пчелите е опрашването, а не добива на мед и пчелни продукти. И един пример кратък за парадигма. През 1968 година в Швейцария произвежда основната част от ръчните часовници. Тя започва механични ръчни часовници още от началото от 1900 година. Един швейцарец и тяхната парадигма е, че часовника ръчния трябва да бъде механичен. Един швейцарец изобретява кварцовия часовник и го предлага на швейцарците да го произвеждат, но те казват: не, часовниците трябва да бъдат механични. Това си е парадигмата на швейцарското производство. Тогава фирмата Seiko, японска, която няма такава парадигма, закупува лиценза. По това време Швейцария държи 65% от пазара на часовници. Само няколко години, 1980 година, Швейцария вече държи само 10% от производството на часовници. Забавянето, неразбирането на новата парадигма, която е дошла, води до загуби, крупни загуби, а парите ги вземат други хора. Ето, подобно е положението и при нас. Не можем да кретаме и да се мъчим да си изкарваме някакви доходи от пчелни продукти. Истинските доходи за нас ще дойдат от опрашителната дейност. Някъде добивите, приходите на пчеларите ще се увеличат не с проценти, а с пъти. И това трябва много добре да се осмисли, да се разбере и да започнем активно да се борим за промяната, за навлизане на тази парадигма, да се разбере от управляващи, от общественост, от нас, от самите пчелари. Първо ние да го асимилираме, от фермерите, от гражданите и най-вече от управляващите, които вземат решения. За да стане това е необходимо да се направи втората стъпка. Първата казахме, че е да се промени парадигмата и да нейното разпространение може да стане чрез една масирана кампания, разяснителна.
трябва да се обяснява, трябва да се наемат специалисти по публик, по пиар, както се казва, които умеят и знаят как да се представят нещата и проблемите, за да може да се възприеме това от обществеността, от всички хора, и то не само в България, а и в региона и в целия Европейски съюз. Това трябва да се промени съществуващо положение. Какво е в момента отношението на държавата ни към пчеларството? Ами всички го изпитвате. Безброй проблеми и нито един от тях не е решен. Поне аз някъде от около 15 години се занимавам с нормативната уредба, с проблемите свързани с нормативната уредба. Трябва да ви кажа, че не мога да посоча случай един единствен, в който да е решен някакъв проблем на пчеларството. Всички проблеми се замитат, замазват се, обяснява се, че това или това не може да стане. Какво е нормативните документи по отношение, например, на опрашването? В Министерството на земеделието има няколко документи, заедно с Закон за пчеларство, редица наредби. В нито един от тях няма нищо сериозно за пчеларство, за опрашителната дейност. Закона за пчеларството има казани няколко думи, но много повърхностно. В Министерството на околна среда и водите, което е отговорно за поддържане на биоразнообразието, което без нашите пчели не може да съществува. Просто няма ли пчели, нищо друго, растенията ще загинат. Какво е положението в Министерството, в законите, свързани с околната среда и водите? Ще ви цитирам само един-два документа, защото не ги помня наизуст. Например, Закон за опазване на околната среда, състоящ се от 168 страници, няма нито една дума за пчелите и за опрашването. Другия закон за биологичното разнообразие от 96 страници. Биологично разнообразие, това означава устойчиво да съществуват всички растения, които ги има в природата. В България те са 4100 вида растения, почти половината от тях се опрашват от пчели. В този закон една дума няма казана за опрашването. Как това биоразнообразие ще съществува без да има пчели, без да се опрашват? А и ние проспиваме този момент. Не сме никога поставили въпроса, но виждате държавата как се отнася към тях. Има друг закон за лечебните растения от 34 страници. Ами всички билки, почти всички се опрашват от пчели. И в този закон са пропуснали, че има и пчели, че има опрашители, без които това не може да стане. Време е това положение да се промени. Трябва да обясним и на управляващите и на всички от тук да тръгне като инициатива, като наша мисия да обясним на хората и на управляващи, и на фермери, и на всички, че без нашите пчели не може да съществува природата. Просто всичко ще загине. Това е втората стъпка, т.е. да се обясни на обществеността, докато възприеме важността на опрашването. Следващата стъпка, третата стъпка е пчеларството, поради неговата важност за прехраната на населението и за биологичното разнообразие, да бъде обявено като приоритетен подотрасъл, а не сега да ни подхвърлят, като отиде Министерство за земеделието, на първо място са зърнопроизводителите. Те колят, те бесят, те уреждат всички неща в техен интерес. Конкретен пример ще ви дам. Знаете каква борба водим срещу отравяне на пчелите с пестициди при пръсканията. И 15-та година, и 2016-та много срещи се проведоха, много разговори, и накрая се затишиха. Ние от Конфедерацията на българските пчелари внесохме един набор от предложения, 10 важни предложения за новата наредба. Какво мислите се получи? В началото на септември месец в Държавен вестник излезна новата наредба под номер 13. Потърсете я в интернет или в Държавен вестник. Тя е направена още по-лоша за пчеларите и още по-добра за зърнопроизводителите. Какво правим тогава? Тоест ние сме един подритнат, забравен подотрасъл. Ако пчеларството е утвърдено като приоритетен подотрасъл, първо ще се мисли за него и след това за всички други. Ето това трябва да извоюваме, докато ние не се приборим за това наистина да бъдат оценени заслугите на нашите пчели, а и нашия труд за тях, който трябва да се заплаща, няма да се оправят нещата. Така че за сега положението никак не е добро, именно
Следващата стъпка, която трябва да се измени, четвъртата, нека да речем така, е да започне заплащане на опрашителната дейност под формата на екосистемна услуга. Доклада на колежката след мен и на колегата ще говорят именно, що е това екосистемна услуга. Те ще разяснят по-добре. По принцип това е всичко, което се получава като за ползване от хората, е екосистемна услуга. Нашите пчели извършват екосистемна услуга. Това е нова тенденция в Европа и в света да се заплащат екосистемните услуги. Назрял е момента и ние да се събудим и да си потърсим законните права, да получаваме достойно заплащане за това, че опрашваме както селскостопанските култури, така и поддържаме биоразнообразието. Без нашите пчели това не може да става. Така че повече по тази тема ще говорят след мен лекторите. Това е едното, да получим достойно заплащане, което трябва да бъде с пъти по-голямо от това, което получаваме до сега от пчелните си продукти. Трябва да се заплаща на всяко регистрирано пчелно семейство, независимо дали е подвижно пчеларство или не. В закона за пчеларство се казва, че могат да се договарят фермера и пчеларя, ако се закара пчелите. Не. Едно пчелно семейство в селото опрашва на всички овощните дървета, опрашва ягоди, зеленчуци, плодове, всичко благодарение на нашите пчели, а за това ние не получаваме нищо. Знаете колко труд, колко усилия и средства влагаме, за да гледаме пчелите и това, което те основно вършат, не се заплаща. В управлението има един такъв принцип. Усилията се прилагат в точката на най-голямо въздействие. Ние се занимаваме с пчелни продукти. Това е един страничен, дребен приход от истинската дейност на пчелите. Бих могъл да го сравня с това един човек, който обича да играе тото и стои в тотото, попълва фишо и идват и му казват, абе къщата ни гори. Той казва, не, аз имам работа, сега не мога. Така се държим и ние. Вгледали сме се в меда и в пчелните продукти, а къщата ни изгаря. Истинските пари са в опрашването, но никой няма да ни ги даде даром, ако ние не се борим, ако не положим усилия да го заслужим, просто заслуженото да се получим. Знанията, които имаме като пчелари, всичко, което влагаме, е без пари за сега. Това трябва да се промени, но само няма да стане. Просто се нуждаем от едно събуждане, едно раздрусване и да положим усилия това да се получи. Друго предложение в тая насока е да бъдем освободени от данъци, да опростят обслужването ни. От освобождението от турско владичество до 2010 година пчеларството в България никога не е било облагано с данък. Дори по време на световните войни. По време на Втората световна война, когато е било глад, на пчеларите е раздавана захар да си гледат семейството, ама имало правителства, които са били умни и са знаели какво да правят. А нашите управляващи измислиха и данък. Данъка от пчеларството е максимум 2 милиона лева, който никога не могат и да го съберат, защото голяма част от пчеларите са дребни, кой както може си продаде тук там меда. Докато приноса ни само за селскостопанска продукция, го казах, е 1 милиард лева. Така че срещу огромния принос, който имаме за селското стопанство, просто трябва да ни освободят от този никакъв данък, който само ни тормози да излезат на светло всички пчелари. Пчеларството у нас е дребно. От 71% с до 50 пчелни семейства. Това е, така е характерно и за цяла Европа, не е само тук. Пчеларите са дребни, но пчелите ни вършат огромна опрашителна работа. Само един кошер за един сезон опрашва 500-600 милиона цвята, а силно пчелно семейство над милиард цвята. Това е невероятна производителност, невероятна работа и за да го извършвате, заслугата е наша. Ние ги гледаме и трябва да се борим, да си получим това, което заслужаваме. За да имаме успех, ние трябва да участваме и в други форуми. Предстои Апимондия в Турция през есента, края на септември месец. Се проведе Световния конгрес по пчеларство. Трябва и там да заявим тези претенции, тези предложения, да застане опрашителната дейност, да бъде в основната на отглеждането на пчелите, да не се говори вече за мед. В Европейския съюз, между другото и в техните нормативни документи е също положение като в българските. Имам 10 документа, тук там се споменава така
кумова срама, че пчелите опрашват. Не, те са основната им функция е опрашване и осигуряване на храната, на така наречената хранителна независимост, до голяма степен зависи от опрашването от пчелите. Вече това е също проблем, хранителна независимост. Погледнете у нас каква голяма част от храните вече се внасят. Колко плодове, като влезе в магазина, плодове и зеленчуци, колко са български, една нескромна част от голямото разнообразие, което е в магазините. Това е хранителна зависимост на стъпа. Ние вече не можем сами да си изкарваме прехраната. Нашите пчели са тези, които осигуряват хранителната независимост. И те са важна част и от националната сигурност, така че имаме пълното право да се борим, да получим заслуженото от нас. И повече не мисля да говоря, мога още доста да ви разкажа, но призиваме да опазим малките пчели, на които се крепи големия свят. Нека положим усилия. Това е единствения. Значи пчеларите сме се разделили на фракции, на 10 пчеларски организации има. Единственият признак, по който можем да се обединим, това е интереса ни за заплащане на опрашителната дейност. Дали човек има няколко кошера или стотици, всяко пчелно семейство извършва опрашване и ако той си го е регистрирал и си получава съответната сума от 100 нагоре лева на пчелно семейство за опрашване, това ще бъде обединяващо. Това е начинът да се съберем, да се обединим в една мощна пчеларска организация, която да не гони интересите. Трябва да търсим контакти в Европейския съюз, за да се постигне разбиране на европейско ниво, за да може и оттам да плащат за опрашителна дейност, както се плащат субсидии на другите видове земеделци, там и най-вече зърнопроизводители. Сега се подготвя новия план за след 20-та година, мисля, че до 27-та година трябва да положим усилия и там да влезат такива текстове за извеждане на опрашителната дейност на пчелите като водеща и да се отделят субсидии или както щете да го наречете, за плащане на опрашването на всяко пчелно семейство. Благодаря за вниманието. Ако имате въпроси, на разположение. Да, благодаря на понеже напредваме във времето, може би ако има един-два или кратки въпроси, преди да дадем думата на представители на Българска академия на науките по темата. Имате ли въпроси? Нямате, бих искал да поканя доктор Светла Проданова от Института биоразнообразие и екосистемни изследвания, за да представи опрашването като екосистемна услуга и същината на това, което инженерът ни запознава.